Готово ли? Има кворум. Скучно ви е нещо в парламента? Или скучно, си? Скучно какво? Без опозиция, скучно в парламента. Да, скучно какво? 122-ма, преброени, да, преброени, легитимни. Нямат право да боледуват, трябва да са тук винаги, на крак, като войници. Крепостни парламентаристи. Точно. Днес гледам, нещо машинката ви отказа по едно време, дигнахте ръка. Но всичко се оправи, нали? Следия бяхме ви. Златния пръст. Следя ви постоянно. Точно вие бяхте, да. 121-я, да. Златния пръст. И какво? Какво? Без опозиция сега ще ви е по-добре, май или напротив? Значи, ако влезем в сериозния разговор, това, което БСП прави в момента, това ромва държавата. Води цялата страна към по едно надолнище, от което няма излизане. Защото тези действия на БСП са провокирани от личното его на председателката. Наказанието, което господин Главчев наложи като председател, бяха справедливи. Днес, както виждате, имаше и редукция на наказанието за Кутев, да. Кутев, от две заседания на едно. Тона беше добър, дипломатичен, такъв какъвто трябва да бъде в тази сграда. А в същото време половината парламентарна група, навярно и вие сте забелязали, тя се струпа пред трибуната на председателя. И независимо, че имаше неколкократно напомнение към квесторите да бъде въдворен ред и да се продължи работа, напротив, струпването стана още по-голямо, за да се нагнетява напрежение. А в същото време ДПС усребряват. Няма защо да укрием от зрителите, от гражданите на България, че ДПС усребряват по този начин своето участие. Тъй като срещу това, че те трябва да бъдат в зала, естествено, че ще искат да получат своите дивиденти. Понеже оставате в историята, искам да ви попитам, пръста ви златен ли стана? Позлатен ли? Защото благодарение на вас... Не, това беше просто техническа грешка на пултовите, на системата, но както виждате, наистина, мой глас доведе до заседание и до кворум, да. Напускаме до оставката на Главче. Ще участваме само в три заседания в зала. А те са гласуването на оставката, обсъждането и приемането на бюджета на държавата и вот на недоверие. Ще си платим глобите за тези отсъствия от работа. Ще участваме в заседанията на комисиите. През останалото време всички народни представители от БСП за България отиваме в районите си, където започваме срещи и разговори с българските граждани, не само членове на нашата партия, симпатизанти, всеки, който иска е добре дошъл, по важни за техния живот въпроси. Господин Христов, да не надявате господин Нанков да остане в пленарна зала или господин? Не бягайте. Това, че разговаряме, е добър знак, нали така? Управляващи опозиция. Това е пример, ама нещо няма да се случи в зала. Какво трябва да се случи в зала? Работим в момента, приемаме закона. Колкото разбирам, БСП имат позиция, че ще това влязат е за... Това е тяхна позиция, имат правото да проявят характер, въпреки че в случай абсолютно е ненужно. Съжалявам. Добре, в крайна сметка, така ли ще бъде? Без опозиция то няма да е интересно в парламента. Това, че не са вътре, означава, че има някаква опозиция, която вижда нещата по този начин, който за нас не е най-добрият. Аз съм убеден, че техните избиратели не са ги изпратили тук, за да стоят по коридорите. Още повече, че сега имаше поканени избиратели на посещение в парламента, които стояха на балкона и гледаха празните столове на опозицията. Някак си не е красиво. После не бива да се питаме защо Народното събрание е с нисък рейтинг. Ами точно заради това показваме на хората. Можем да работим и да приемаме закони и без тях, но така ли трябва да бъде? Да, трябва да има някаква градивна критика, защото това не е полезно и за управляващите. Трябва все пак всички да сме там, за това сме тук. Куриозното е, че да, ние можем да си говорим, както вече видяхте, ние намираме общ език, но защо вътре?
господин Главчев, и той смекчил тона днес на едно определен наказание за Кутев вместо две. Видяхте, че и председателя на нашата парламентарна група вчера беше доста ясен. Не бихме подкрепили, ако бъде внесено предложение, нали, да, тези наказания да бъдат преразгледани, което е отново протегната ръка. Mm-hmm. Ето вижте, вчера ние подкрепихме тяхно предложение да влезе в дневния ред. Трябваше естествено да го гласуваме без присъствието на колегите от опозицията, всъщност на вносителите, което некрасиво. Не е това пътя, не. Определено не е това пътя. А кой е пътя? Пътя е нека да работим заедно. Това, че имаме различни виждания, може би е много по-добро, че имаме различни виждания. Други въпроси, че някои представят вижданията си, това ли не, като единствено възможните, възможно най-правилните, най-истинските. Не се налагат вижданията на една партия по такъв начин. Много раничко си тръгвате. Отиваме да се срещаме с хората, да обясним нашата позиция. Но вие като едни хвърковати четници. Точно така. Отивате при хората. Приемам сравнението ви за правилно, независимо, че е казано с леко чувство за хумор. Може би си го заслужаваме до някъде, но ние нямаме какво да правим тук, докато Димитър Главчев е председател. Ще изпълните сега мечтата на господин Станишев от врата на врата, среща с избирателите. Толкова много се бореше председателя на ПЕС за това нещо. Независимо от това, че го казвате за чувство за хумор, това е важно. За нас е много важно тази среща, тъй като има и хората искат да отидем сред тях. Да обясним в каква ситуация се намира България и какво можем да направим ние, за да предотвратим това надвисващо политическо бедствие. Защо така крайно решихте, отказахте диалог, протегната ръка от страна на Цветанов, сега и Главчев го саботирате, или не знам точната дума коя? Ще принуден съм леко да продължа да редим, тъй като не смятам, че въпросът е коректен. За да има диалог, трябва да има кой да чуе аргументите. Ние получихме обаче изключване на микрофона на лидера на опозицията Корнелия Нинова, без тя да е направила или казала каквото и да е обидно. След няколко предупреждения това. Имало е преди, гледала е Главчев записи. Преди си е за преди. В конкретният случай Корнелия Нинова не каза абсолютно нищо обидно, нищо, което е таковащо. Тя направи една политическа оценка, която не е направена даже с обидни прилагателни или епитети. От тук нататък, когато ти изключиш микрофона, когато спреш опозицията да говори, ти самичък се лишаваш от възможността за какъвто и да е диалог. Диалог няма как да има, докато такъв човек е начало на парламента, докато заплахата от диктатура става все по-реална. И го казвам непресилено. Има цяла серия от събития, които се случиха, които показват, че в България стават зловещи процеси. Почвайки от отмяната на блицконтрола, минавайки през заплахи с журналисти и изключвайки микрофона на лидера на опозиция. Не знаете коя клауза активирате в момента? Защо Корнелия Нинова не прие да стане председател на парламента в 44-то народно събрание? Това не е клауза. Това предложение това беше протегната ръка към опозицията, няма как да го отречете. Това беше протегната ръка към опозицията, която ние не приехме, защото не смятаме, че имаме право на каквато и да е форма на колаборация с ГЕРБ. Ние сме опозиция, опозиция, алтернативата на ГЕРБ, и няма какво да си сътрудничим с тях. Нека те да носят отговорност за парламента, нека хората да видят какво представляват в техните очи управлението на едно народно събрание. Те напразно рейтинга на народно събрание продължава да пада. Главщевщината е причина за това. Те си имат 122 депутати, мнозинство с патриотите, влизат си вътре, гласуват си. Вие ще ходите по комисии, ще срещате с избиратели. Ние не сме казали, че се опитваме да прецакаме кворума с нашето действие. Ние заявяваме нашата политическа позиция, че нямаме какво да говорим с тях, докато Главчев е председател на Народното събрание. Тук не става въпрос за това да се опитваме да проваляме работата на парламента. Ние изразяваме нашето остро политическо несъгласие с такива безумни действия. Както казва Главчев, предполагам си давате сметка, че това не е пленум на БСП и в крайна сметка нямате право да... Опасявам се дали Главчев си дава сметка, че това не е конгрес на БКП, в което той със еднолично с чукче ще решава кой какво да говори. Добре, от тук нататък има ли вариант да дръпнете спирачката малко назад и не, да се върнете? Ние сме дали нашето политическо условие за връщане в зала, оставка на Димитър Главчев. Нямаме път назад, ако той продължи да бъде председател на парламента, при условие, че
той системно нарушава правилника, системно се опитва да отнема думата на опозицията. Това противоречи не само на принципите на парламентаризма, а на принципите на самата демокрация. Доколкото ви разбирам мотива, вие трябва да се тълкува член 162 от правилника за организацията и дейността на Народното събрание. Дали Главчев правилно го е приложил с изключването на микрофона на госпожа Нинова? Главчев, аз твърдя, че тук няма, тук даже вече не става въпрос за тълкуване на правилника. Става въпрос за едно управляващо мнозинство, което се опита да отнеме насилствено думата на опозицията. От тук нататък просто няма какво да коментираме. Има действия, които трябва да последва след подобно нещо. Когато направиш такъв тежък и брутален гаф, трябва да си понесеш последствията. Подписите в деловодството ли са горе вече? Вече ги вкарахме в деловодството, 88 подписа. Очаквате дебат кога се случи? Сега дебата в петък? Утре. Дебата ще е буквално в петък и се надявам той да бъде хубав и смислен. Поне от наша страна ще бъде такъв. И на председателски съвет госпожа Нинова не отиде и въобще... Няма какво да се дебатира. Пак ще ви повторя. Няма какво да се дебатира с човек, който не разбира какво е демокрация. Добре, да не повтаряме. Разбрахме ви. Благодаря ви за това интервю. Това е предаване. Какво казвате, господин Биков? Господин Биков, елате да кажете вие, тук са ни затворили. Не, кажете сега, какво става? Опозицията няма да влиза в зала. А Симов преди малко каза, че докато Главчев не си тръгне и не бъде гласувана оставката, те няма да влизат в зала. Те търсят поводи за конфронтация всеки ден. Това, което се случи вчера, може и да изглежда на публиката пресилено изгонването на госпожа Нинова, но то е следствие на поредица от нарушения на правилника на парламента, и това като във футбола. Съдията те предупреждава веднъж, втори път, трети ти продължаваш да правиш нарушения, показва ти жълт картон, после ти пак продължаваш да правиш нарушения, показва ти червен картон. Така че сама по себе си вчерашната ситуация не е причината за изгонването на госпожа Нинова, но и в миналата седмица, и по-миналата, всеки ден тук тече едни опити да се произвеждат скандали. Това е единственото, с което се занимава БСП. Ама вие имате железни 122 гласа, няма как да сега бутнат господин Главчев. Народното събрание ще продължи да работи. Техен е избора дали ще участват в неговата работа. Днес гледаме закона за концесиите на второ четене и вчера също в тяхно отсъствие. Те имаха доста предложения по този закон. Да, за летище София. Но предпочитат да стоят в кулуарите на парламента и да гледат отстрани. Щом така са решили, че са по-полезни, това е тяхно право. А как си обяснявате, че Корнелия Нинова казва, че концесиите са другото име на кражбата? Ами ето да бяха влезли в залата да го кажат или да гласуват. До тук всички текстове на закона се приемат с 0 гласа против. Ясно. И последно да ви питам, кога ще активирате тая клауза, че госпожа Нинова имаше възможност да бъде председател на парламента, Борисов и протегна ръка, в крайна сметка тя не се съгласи, сега пък искат да свалят Главчев на какво отгоре? Така е, те имаха такъв избор, можеха да наложат един друг стил, какъвто искат. Отказаха, но това пак беше част от тази тяхна заявка, която беше и преди изборите, и след изборите, че те искат конфронтация на всяка цена с цел да размътят водата и в мътната вода да ловят риба, защото те в чиста вода риба не могат да ловят, както се вижда. И това ги изнервя доста. Няма да отречете, че и без опозиция вътре в пленарна зала не става. Така е устроена парламентарната демокрация. Ние не сме им казали да не влизат. Те са решили така. Ако променят мнението си, вероятно всички българи ще имат полза, защото ще има и другата гледна точка. Но ние няма как да ги принудим да влязат в залата. И ще си решите на кворума на патриотите и ГЕРБ? Имаме кворум, както се видя. Те и вчера, и днес се опитаха. Трудно го събрахте. Трябваше и депутати от воля колеги, да се включат. Има колеги, които са в командировка, колеги, които са болни, но вече ще знаем и вероятно и няма да ходим в командировки. Mm-hmm. Това има известен проблем за парламента, но щом се налага, това е цената да работи парламента, и това ще бъде. Крепостни парламентаристи. Няма проблем. Те затова са ни избрали хората. Стоим в залата и да гласуваме. Така че ние проблем с дисциплината нямаме. Ние така или иначе се стоим в зала доста повече, отколкото БСП стоят.
те стоят само когато очакват да има някакъв скандал, да ръкопляскат и после се излизат в момента, в който вече камерите се изключат, остават по 20 човека вътре, включително законопроект, който те предлагат. Между другото, вчера без техните гласове приехме техния законопроект за приватизацията на първо четене. И показваме, че се вслушваме и в техните аргументи. А ще стигне до промяна на Конституцията или това е малко... Еми, то зависи от не само от нас и от другите групи. До тук имаме заявка от Обединените патриоти. Видяхме, че ДПС имат някакви сходни предложения. ДПС и патриотите, не ги виждам как биха гласували заедно. Е, не, то когато става въпрос за нещо, което се подкрепя от едните и от другите, това не е проблем. Това не е, няма нищо общо с... управлението. Това е една идея на премиера още от преди една година, я каза публично, за преразглеждане на някои такива разследвания, свързани с приватизацията. Съмнително, да. Така че няма общо с това кой е в управлението, кой не е. По управлението е много ясно. Той има политическо мнозинство от ГЕРБ и Обединените патриоти. Ясно е кой взима решенията, кой носи отговорността. Така че нямаме проблем с това. Демокрацията ще видим как ще се развива в утрешния ден. Сега ще видя дали са бойкотирали и стола. Добре, благодаря ви. Тома Биков в Патарински лайф. Ние обаче, понеже сме лайф, да погледнем какво се случва. Преграждение, двери, а когато става въпрос за здравеопазване, ела да покажеш тук и папарашки кадър пред Обединени патриоти. Голяма, голяма лудница пред зала Димитър Пешев. Откъде бяхте вие? От Черпан сме. От Черпан? Какво ви доведе тук? Ела да покажеш хората от Черпан. Не бягайте. Посетители сте днеска в народ. Ние сме посетители на парламентарната група на ДПС. Браво. Много се радваме. Гордеем се с нашите народни представители. Какво им казвате? Какво искате да изпълнят движението за права и свободи? Да работят предимно за хората. Ето, това го правят от години. Но да работят коректно. Не само в София има хора, и извън София има хора. Как живеете в Черпан? Нашите представители наистина това нещо не го забравят. Как живеете в Черпан? Ими, както всеки един малък град. Има ли бедност? Заповядайте, при нас ще видите. Добре. Заповядайте, че... Заповядайте, ще го посрещнем. Какво ще ни покажете в Черпан? Ето сега като... Еми, първо ще ви покажем, дали ние имаме нещо, с което се гордеем, Яворов, неговия музей. Така. Там нататък ще видите нашето малко китно градче, разположено много хубаво място. Има ли кражби там? Не. Шуро, баджанащина? Не, чак толкова ли. Благодаря. Не. Добре, кажете как се казвате? Орхан Кималов. Орхан Кималов. Наистина особено ми е драго, че го виждам и се запознал с вас. И на мен. Следим вашите предавания, наистина са много добри. Патарински лайф по канал 3. До вечера да се гледате. Има какво да видите само по канал 3. Извънредно ли ви виждаме в парламент? Не, дойдох да се видя с колегите. Какво става сега? Опозиция май няма. В смисъл? Еми, няма да влизат, докато не бъде гласувана оставката на господин Главчев. Е, няма да бъде гласувана оставката на господин Главчев. Това не е сериозно. Това просто не е сериозно. Предизвикваш скандал и то няма нищо. При положение, че в гласуването на дневния ред ваш закон се приема и влиза в дневния ред. И ти измислиш някакъв повод, дигаш скандал, повишаваш децибелите и когато те направят забележка, защото в края краища в парламента има правилник, искаш оставката. Съжалявам, не е редно. Правилно ли беше задействан член 162 от Главчев от правилника за организацията и дейността на Народното събрание, преди това имало и предупредителни сигнали към? В парламента, който е най-висшият орган на държавата, има един пръв сред равни. И това е председател на парламента, който прилага правилник. Правилник, който сме гласували всичките. Така че след като председател на парламента е решил, значи е правилно. А защо Корнелия Нинова отказа на времето на Борисов, предложи и човека да стане председател на Народното събрание? Тя... Не мога да ви кажа. Политически съображения, вероятно. А сега нещата виждаме докъде стигнаха. Еми сега съжалявам. Добре. Както се казва, птичето не каца два пъти на работа. Е, всичко ли е спокойно в Министерски съвет? Да, да. Гледате си работата и сега групата. Добре, вижте ги. Красимир Каракачанов ще се види с народните представители от Обединени патриоти и неговата парламентарна група.
господин Петърински. Тръгвате ли си? Ами, тръгвам си, да. Ще отида да се оправя и ще се върна за комисия. Така ли ще работите вече? Само с комисиите, работа тук в парламента на парче и без да влизате в зала? Нека да си кажем правичката, че вчера без никакво основание господин Главчев си изпусна нервите като хлапак и изгони нашия председател, госпожа Нинова. И знака е друг, че по най-елементарен и глупашки, просташки начин, пак казвам, без никакво основание, лидера на най-голямата опозиционна партия. И няма да е грешка, ако кажа, че може би сме единствената опозиционна, защото всички наши други колеги парламентарно представени партии по една или друга причина даваха знак, че понякога са и с управляващите в определени гласувания. Ясно изразената и категорична позиция сме ние. И без никакво основание, за трети път го казвам, да отстраниш лидера на партията е... Госпожа Нинова май беше понабрала инерция и започна да говори против премиера Борисов и министерски съвет. Затова Главчев активира член 162 и бутон. Еми, да не говорим срещу премиера. Демокрацията е да се казват и да се чуват критики, разбира се, но да не се служи с обидни квалификации. Кои бяха обидните квалификации? Вие знаете колко ви уважавам вас и вашето предаване. Нека да си кажем честно, в случая коя беше обидната квалификация? Защо позволявате на български министър-председател, който е да и той, ако някой ден е от друга политическа партия, ще се обърна по същия начин към вас? Не го позволявайте. Български министър-председател тотално да руши институциите в България. Госпожо, в парламентарната република, думата, където парламентът е най... И на основание член 162 алинея 1 ви отстранявам от заседанието. Това ли е мъжкото поведение, което може би искат да видят управляващите от страна на опозицията? Да не влизате в зала, да не участвате активно в парламентарния живот, да ходите по комисии, да си взимате заплатите и да се срещате с избиратели, ако нещо се разклати. Нека да кажа, защото ние сме сериозни хора от сериозна партия и сутринта на нашата група ние казахме категорично и обсъдихме между нас. Ние за това време, което ще понесем санкции, за времето, в което не сме в зала, няма да вземаме пари. Защото взехме решение. Къде отиват те пари? Еми отиват като глоби и като санкции за Народното събрание. Ние имаме такова решение, ние сме толкова лековати и безотговорни. Затова ви питам, това е хубаво да го кажа. Кое мъжкаре? Главчев, който на петото изречение на госпожа Нинова си изпусна нервите и изпусна контрол на цялото заседание. Така ли се държи госпожа Нинова? Искам да ви попитам на пленум. Така ли се държи на пленум госпожа Нинова? Как дали се държи? Както се държа на парламентарната трибуна. Главчев, нали, и каза, че госпожа Нинова тук не е пленума на БСП да се държите така. Затова ви питам. Бите, аз пък не знам откъде Главчев стана най-голямия специалист по пленумите на БСП и се вълнуват от пленумите нашите. Именно Главчев да не се занимава с странични работи, той неговата работа не си свърши и не овладява процесите и не дава така справедливост. Винаги толеранса е за ГЕРБ и за управляващите, независимо как трябва да се спазва правилника. Той го чете като дявола Евангелие, станал разбирач от пленумите на БСП. Значи госпожа Нинова тук направи нещо съвсем нормално. Има критики, има дебат и излязохме с политическа декларация и тръгна да излага аргументи. На четвърто изречение той стана целият червен, кръвно ли вдига този човек и не знам има ли някакви други проблеми и се надявам всичко да е наред с него, но не е адекватен. Мога забележи с невъоръжено око човек. Последно да ви попитам, знам, че подписите вече са горе, 88 подписа сте събрали. Това означава, че още 8 депутати различни от вашата парламентарна група са се включили. Еми, кое е нелогичното? Съвсем нормално. Значи господин Главчев пречи за провеждане на нормалния процес в пленарните заседания. Защо тогава Корнелия Нинова, като иска толкова много да държи парламента, не прие от Борисов тая протегната ръка да стане председател на Народното събрание? По съвсем друг начин, може би тогава щеше да протича парламентарния живот тук. Ами, вижте, госпожа Нинова е обсъдила това нещо с ръководството на партията и с нейните органи.
съобразено е с политиките, с желанието на хората от нашата партия и такова решение е взето. Ама ето, защото хората по този начин виждат кой е машкаря, разбирате ли? Ако си говорим за мъжки разговори, доколкото може такива между Нинова и Борисов. Кой може да отстъпва, кой може да се дърпа, кой може... Не бива сега да прехвърляме там. Взето е това решение. Ние сме си направили равносметката политическа, че това е верния път и няма да вадиме горещите кестени на Борисов и неговото управление. Господин Гечев, здравейте. Май така ще бъде вече. Ще идвате да си проверявате почтата и в пленарна зала. Ще идваме на комисии, ще идваме за оставката на господин Главчев. Мисля, че нещата отиват към промяна на председател на парламента, тъй като ГЕРБ нямат кой знае какъв избор. Те или ще предложат нов председател, или влизат в смъртоносна спирала. Обаче те имат една клауза, която веднага ще активират, че кажат на времето, когато се формираше 44-то народно събрание, предложихме на Корнелия Нинова да стане председател на парламента като лидер на опозицията. Тя обаче отказа. Правилно отказано. Ние не можем да имаме председател на парламента, който да наблюдава от високо как мнозинството си променя и си прави законите по образ и подобие, съобразно както те заявяват дясна политика, макар че аз понякога съм силно затруднен да видя нещо дясно в политиката им. И освен това няма как ние да им подписваме празни чекове или ако те са разбирали, че като дадат местото за председател ще може да се краде чрез обществените поръчки на спокойствие, са се объркали. И мисля, че не го казваме ние, но докладът е опустошителен на Европейската комисия. Както и да го четете, виждате, че хората казват никакво излизане от мониторинга, първо, и второ, нищо не са направили. Казват обаче управляващите, че четете доклада от 2007 година и това бил най-положителният доклад, който България е получавал. Чакайте сега. 2007 година при премиер-социалист Сергей Станишев ние ставаме членове на Европейския съюз. Няма как от ставаме членове от понеделник и от вторник свалят мониторинга. Съгласно договора за присъединяване, ние сме в мониторинг, който няма как да не продължи няколко години. Европейската комисия с този доклад им пише три на релси, което ще рече, че те не си изпълняват ангажиментите по договора. Корупцията в България се шири, както виждате. Грабежа чрез обществените поръчки е нагъл и нито едно дело не е доведено до край. Защо така стана, че опозицията май вече няма да бъде чувана в пленарна зала? Отнеха ви, когато имаше блиц контрол, когато седмицата на опозиция? Ще бъде чувана в медиите. Ето, сега канал 3, дошли сте и питате за моето мнение. Така е. То ще го видят много повече хора, отколкото в пленарна зала. Макар, че ви излъчвате от пленарна зала, нали така? Така е. Но, за съжаление, не са чак толкова много хората. Хората и работят, нали? Те нямат как да следят толкова пряко. Но ние се постараем да стигнат посланията до всички. Така че не им завиждам на ГЕРБ. Те или трябва да сменят господин Главчев, или, както казах, влизат в смъртоносна спирала, с Фредел.